How or Not, тъй като нали, много хора мислят, че има шанс да е How Fini, човекът, който е Сатоши Накамото. Жив или умрял, Сатоши е оставил нали, много биткоини непипани за вече цяла вечност, защото нали, са 12 години, в които цената на само расте, само расте, само расте и нали, в момента казахме, че за 30 милиарда долара във вид на биткоин, но още като са били 30 хиляди, вече са били значителни сума, ами 300 хиляди, ами 30 милиона, ами 3 милиона и така нататък. И човека продължава да не ги пипа и продължава да не ги пипа, ако нали, все още е жив и ако има достъп реално да прави биткоините. И нали, че това още този факт, че тези биткоини не са пипани вече толкова години, е ултиметният стейтмент, нали, заявление, че биткоин е сигурен и е сигурна и ефективна технология, защото ако не беше, някой щеше да отключи тия private key-ове и някой щеше да влезе вътре и някой щеше да похарчи биткоините. Факта, че никой не може да ги пипне, показва колко е сигурен биткоина, показва колко е нехакаем и колко е не брутфорстващ. Брутфорст означава да се опиташ да познаеш на някой паролата. Как, нали, имейла ти някой, като ти знае, примерно Пламен в ABVBG и някой почва сега. Парол 1-2-3, панол 1-2-3-4, пасворд 1-2-3, пасворд 1-2-3-4 и така нататък. И въпросът по този начин може да брутфорстнеш и акаунта на Сатош, обаче успех. И нали точно това, което каза, че брутфорстването на един биткоин адрес е еквивалентно на това да провериш всеки един биткоин адрес, защото не можеш да точно определен да провериш, и да го провериш колко биткоин има в него. Шанса да оцелиш някой адрес, който има каквото и да е количество биткоин, е супер малко. Камо ли да оцелиш нали, биткоин адреса точно на Сатоши? Точно заради това нали, биткоин е толкова нали, сигурен. Просто е невъзможно да брутфорснеш, да успеш да оцелиш паролата на някой на сила. Но някои хора може би пробват, нали, тук идва този въпрос за пробването и ето тук точно това искам да мина през ето тези цифри, защото са много, те са трудни за, как да кажа, трудни са за разбиране, трудно е човек да може, мозъка ни просто не може да си представи такива цифри. Значи това е 10 на 77 степен. Толкова са възможните биткоин адрес комбинации. 10 на 77. За контекст, нали, за сравнение, учените казват, че има около 10 на 80 степен атоми в Вселената, която ние знаем, че съществува. Сега, това е наистина как да кажа, доста такова сравнение и е трудно малко да се разбере. Ще му отделя само една минута, защото е много важно да се разбере колко реално е необятен биткоин и колко е трудно да влезеш някой адрес. Така. В една монета има не знам, няма да кажа цифра, защото просто ще кажа грешна цифра, пък сега не ми се търси, но милиони, милиарди, квадратилиони, кой знае колко атоми има? Огромна цифра, силно се над милиони, силно се над милиарди, трилиони, не знам колко атоми има в една монета. Човешкото тяло, което е значително по-голямо от една монета, ще имаш още повече атоми. Това е просто човешкото тяло, значи ти имаш вече такава цифра, която мозъкът ти не може да пресметне, не може да осмисли. Това е просто човешкото тяло, колко атоми има. След това, да кажем в целия град, в който се намирате, или населено място, село без значение. След това да кажем на цялата планета колко атоми има. Мислете в Слънчевата система, в Слънцето просто колко атоми има. Защото Слънцето, общото, масата на цялото Слънце, размера е в пъти по-голям, отколкото на всички останали планети. Те заради това стоят в орбита, защото Слънцето е в пъти, много пъти по-масивно от всички останали планети, които са в Слънчевата система и се въртят около него. Това е само Слънцето. Ами в галактиката, в която има трилиони звезди и така нататък, те всички тия трилиони звезди и галактики и така нататък, значи представете си колко много атоми има. Общото, близко толкова биткоин адреси има. Просто е mind-blowing, буквално. И е трудно да се осмисли, просто наистина е много трудно да се осмисли колко е сигурен биткоин и как я не може да се оцели нито един адрес. Виждам, че се разписахте в чата, преди да продължим напред с... Ей, това е върха за мен, момчета. Стигнах 1 милион долара. Вече съм милионер. И човека е получил